сме заложили средства за продължаване на разкопките на Бонония. В съседство има едни блокове, които са в най-хубавата зона на Видин, това е Калето. И в крайна сметка хората казват в кълта. И това сме заложили. Да го направим, така че да могат нашите съграждани да се радват в местата, в които живеят. И понеже виждам тук и кметове на населени места, това, което и тази година продължаваме, с благоустройството на населените места е следното. То касае две-три неща. Първо, заделяме за големите населени места малко повече пари за асфалтирания. Това е огромната нужда на нашето население. А за по-малките населени места заделяме почти три пъти повече пари, отколкото миналата година. Вие знаете, че в момента едно от населените места, които е болка за мен лично като кмет, това е Новоселци, в момента го баластрираме. Имам уговорка с фирмите, които ще правят магистралата, обрезани асфалт, да го вкараме летото, когато е най-горещо, да го обогатиме на смоли и да запечатиме тия улици, така че те да изглеждат по един приличен начин. Но Селци наистина години наред хората газат в кълта и там почти нищо не е направено. Тази година за там ще заделиме и разбира се пари за асфалтирания. Какви проекти големи сме заложили, за да може наистина града да се промени? Освен от капиталовите, че ще доасфалтираме в градската градина, която е любимото място на всички наши съграждани и сънародници, които посещават Видин, ще доасфалтираме крайбрежната ивица, която, знаете, когато се разхождате, че не е в най-добър вид. Отделно, всичко това, което сме заложили като проект за градската среда е до изграждането на детски и спортни площадки. За този бюджет сме заложили изграждането на 4 нови площадки, детски, които са пожелани от нашите съграждани. И в Бонония, и срещу Калфланд на Панония, и в Геомилев, и в централната градска зона в Калето. Така че отговаряме на исканията на нашите съграждани. Нещо повече. Това в момента, след като имахме среща с вице-премьера и министър на регионалното развитие господин Караджов, спешно се подготвиме да пуснем поръчките и да, нали, на финала сме на проектирането на двете най-важни входа на град, двата най-важни входа на град Видин. Това от Вида Хими от Новоселци. Говоря за 4-лентови пътища със специално осветление, с заложена инфраструктура подземна и разбира се да бъдат едно прилично, приятно място, което, което влизат в първия град, който нашите туристи и всеки един човек от чужбина посещава България, първия град е Видин от Дунав мост 2. Така че, когато влиза в този град, той да прилича на един модерен европейски град. Подготвяме и преасфалтирането и оформянето на най-важния булевард Панония с тротуарните площи, с осветлението и евентуално с реконструкцията по един много модерен начин на всички кръгови, които като ще изградим и на входа на надлеза и разбира се на Панония, където е рисково, когато хората преминават в едното или в другото платно. В момента се проектира и централната градска зона. Това е от комплекса на пицария Класик до Аско Деница. Знаете, че тая зона е изключително възлова. Всеки наш съгражданин и всеки посетител на Видин минава през нея. А тя е в потресаващо състояние. Все едно е правено от моряци, както обичаме да се изразяваме в България. Така че и това го подготвиме и се надяваме. Министър Караджов даде така съгласие до средата на юни. Ако се справим с всичко и сме избрали изпълнители, тези проекти да бъдат финансирани.
Знаете, че нашата отколечна мечта е от сметището да почнат да влизат някакви пари в хазната, така че да може те да се използват за спорта, за културата, за инфраструктурата на града, така че там подготвиме и чакаме оперативната програма и Министерството на околната среда и водите да видим какъв ще бъде горе-долу, какви ще бъдат параметрите на бюджета, който могат да заделят за Видин, за сепарация и компостация говоря. Така че от това да има някакъв приход в община Видин. Подготвили сме и сме на финала и с проекта за подмяна на LED осветлението в град Видин, така че да отговориме на нуждите на нашия град и на постоянно растящите цени на ток. Така че да може наистина да си спестяваме почти 2/3 от сегашните разходи, които скочиха почти 3 пъти. От около средно 100 000 лева на месец, вече сме на 300 и нещо на хубаво, че излизаме от зимния сезон и разбира се, цените на тока ще намалеят. Има някакви идеи в правителството, дай Боже да покрие част от тези разходи, защото бюджета, колкото и да е прогресивен, колкото и да води до благоустрояване на града, колкото и ние да правим проекти, в крайна сметка инфлацията изяжда нуждите, които ние бехме заявили на Министерството на финансите и разбира се на правителството. На 21 декември бехме написали писма, с които искахме първо за капиталовите дейности във връзка с едни европейски директиви, които са действащи за всичките европейски страни в Европейския съюз, но за мен е странно, че България не действат. Съответно, с процента според Националния статистически институт на изоставането на община Видин и на област Видин от средно за страната, с толкова да бъдат увеличени капиталовите ни разходи и държавно делегираните ни средства. Така че да може наистина Видин да догони другите региони. Надявам се в новия програмен период, затова и прогнозите за 3 години напред, които са разчетени от отдела по бюджет и финанси, подсказват, че ние независимо от европейските изисквания постоянно да сме принудени да ползваме собствени средства чрез ФЛАГ или някои от другите национални фондове, които финансират европейските проекти, ще се справим. Знаете, и с това ще завърши, ще дам думата на моите колеги да говорят по същество. Знаете, голям ни упрек на видинчани към мен като кмет, че актуализирахме план сметката за чистотата и данъчната тежест, която не е пипана от повече от 12 години и е разчетена на времето при минимална работна заплата от 204 лева. В момента вече минималната от първи ще стане, знаете, 730 лева, така че 710, така че се надявам и тази драма да бъде разбрана, защото не е нормално на годината една селска къща да плаща 1,38 лева или 3 лева на годишна база, а да иска да му е чисто винаги, когато се обадат нашия отдел по чистота да отреагират, да отидат, да изчистят, а в същото време, нали, ако може общината да не пипа данъчните ставки, няма как да стане. Всичко е система на скачени съдове и приходите на община Видин зависят от доброто отношение на всеки един наш съгражданин към неговия личен живот и към живота в този град. Така че това са моите така встъпителни слова. Подробно, ако искате, при зададени въпроси ще говориме. Виждам тук в залата една жена, която преди повече от 2 години пожела 234 плочки, за да направим един тротуар. И сметам, че още тази година ние влизаме в това село. Даже говорихме с колегите, не казвам кое е селото, за да не предизвиквам някакви такива противоречия. Но наистина там и площада е в окаяно състояние, ще го оправиме и ще заложим и асфалтиране, така че опитваме се като общинска администрация и като хора, които
виждаме нуждите на нашия град, според парите, които ни отпуска държавата за капиталови и според собствените си приходи, които бихме могли от продажби да получиме, да заложиме наистина една значима промяна в нашия регион. Ще дам думата, ако искате, и на председателя на Общинския съвет, преди вече моите колеги да говорят по същество. И госпожа Илиева, която е в основата на правенето на този бюджет, и ресора строителство, и ресора социална политика, така че, господин председател, заповядайте. Благодаря ви, господин Кмет. Уважаеми дами и господа, ще бъда съвсем, съвсем кратък. Мисля, че това е един добър бюджет, възможен бюджет. Винаги се учудвал колко много неща трябва да се свършат в града. Смятах, че познавам добре родния си град, но миналата година се вложиха около 3 милиона в асфалтиране. Тази година ще бъдат около 1 800 000, ако не ме лъжи паметта. И смятам, че трябват много, много, много повече пари, защото години, години наред нищо не е правено. Господин кмета каза за звездите, бяхме изумени миналата година, че там изобщо няма проектирани улици. А това е почти центъра на града, една от хубавите зони, строена около 80-та година. Заставаме пред вас, за да представим бюджета с ясното съзнание, че парите имат най-важното тяхно свойство, те никога не достигат. И затова ви казвам, че е направена администрацията, направила това, което е възможно. Там, където наистина има приоритети, където ще обслужат тези дейности, които ще извърши общината, ще обслужат максимален брой хора, където през годините нищо не е правено. И аз не случайно винаги съм казвал, че най-много се радвам на това звено по чистота, благоустрояване и озеленяване, което създадохме, защото и в следващия, и в последващия мандат, ако не се реши проблема с сепарираща инсталация, винаги ще имаме проблеми. Защото от една страна ни глобяват, когато имаме непочистени улици, когато имаме незаконни сметища. От друга страна глобяват общината, която изхвърли повече отпадъци на сметището, отколкото е предвидено. Защото той има капацитет и той е капацитет, мисля, за още 20 години. Така че това е нещо, което трябва да се случи и аз се надявам от тук нататък да имаме едно непрекъснато надграждане във всички мандати, за да може да нямаме ситуация, при която един кмет, който и да е той след години, ще се чуди какво да прави и как да излезе от ситуация. Има много работа да се върши. Радвам се, че тук виждам много млади хора в тази зала, които след нас, дай Боже, ще се справят по-добре. Благодаря ви. Сега давам думата на госпожа Илиева. После ще има един въпрос, разбира се. Нека тя да каже рамката на бюджета. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, отново трябваше да разработим и да подготвим бюджета на община Видин за тази година, но този път в много по-извънредна обстановка и при много по-трудно прогнозируема среда. Не, че предишните две години с пандемията ни беше лесно, но тази година, освен пандемията, освен последиците от нея, имаме и ново предизвикателство. Това е повишените цени на енергоносителите и изключително динамичната среда с повишаване на цените, които водят увеличението на енергоносителите. А първостепенна задача на всяка една община е финансовата дисциплина и финансовата устойчивост. Ще ви представя бюджета на община Видин за 2022 година, при която сме спазили всички тези изисквания и при която мисля, че сме направили възможно осъществяването на един такъв бюджет, а в същото време да задоволим многото изисквания, многото предложения, които постъпиха от гражданите и да запазим и финансовата устойчивост и финансовата дисциплина. Приходната част проекта на бюджет на община Видин за 2022 година е изготвена при спазване на размерите на бюджетните взаимоотношения между централния бюджет, определен със закона за държавния бюджет на Република България за 2022 година и очакваните постъпления от общинските данъчни и неданъчни приходи.
В разходната част на бюджета са планирани средства за трудови разходи, за издръжка, за капиталови разходи и погашения по дългосрочни и краткосрочни кредити, като към момента общината има 3 дългосрочни кредита към фонд ПЛАК, които са във връзка с изпълнявани проекти и 1 краткосрочен кредит, който е също към фонд ПЛАК по проект за пречиствателната станция. За краткосрочните кредити са заложени погашения в 1 680 762 лева. Това е с изтичането на кредита. Трябва да бъде погасен изцяло при верифицирани средства. И 568 788 лева. Това са погашенията по трите дългосрочни кредита. Това са сумите на главниците, които трябва да бъдат внесени за тази година. За тази година се запазват всички видове субсидии от централния бюджет за бюджетите на общините, а именно общата субсидия за делегираните от държавата дейности, трансферите за местни дейности, която включва общата изравнителна субсидия и трансфера за зимно поддържане и снегопочистване на общинските пътища и целевата субсидия за капиталови разходи. Съгласно Закона за държавния бюджет на Република България, те са разпределени под формата на субсидии по механизъм за определяне на субсидиите за общините от централния бюджет, както следва. 34 669 478 лева е общата субсидия за делегираните от държавата дейности. 4 471 200 лева е общата изравнителна субсидия. Това е трансфера за местните дейности. 195 500 лева. За зимно поддържане и снегопочистване. Това е единствената субсидия, която е запазена в абсолютна стойност като от миналата година. Други всичките имат увеличение. И 1 889 300 000. Това е целевата субсидия за капиталови разходи. В това число за изграждане и основен ремонт на общински пътища. Или общият размер на бюджетните взаимоотношения за 2022 година е 41 225 478 лева. Съгласно Закона за публичните финанси, член 96, по решение на Общинския съвет, делегираните от държавата дейности могат да се финансират допълнително и със средства от собствените приходи на общините и от изравнителната субсидия. Поради това предлагам общия обем на проекта на бюджет на Община Видин за 2022 година да се утвърди в размер на 61 228 915 лева. Приходната част на бюджета се състои от две части. Приходи за делегирани от държавни дейности и местни приходи. Приходите за делегирани от държавата дейности включва имуществени данъци и неданъчни приходи и взаимоотношения с централния бюджет. Планират се собствени приходи от общинските училища, които прилагат системата на делегираните бюджети. Взаимодействията с централния бюджет с средства за финансиране на делегирани от държавата дейности се осигуряват като обща субсидия за делегираните от държавата дейности съгласно Закона за държавния бюджет на Република България за 2022 година и то обхваща субсидията за делегирани от държавата дейности и е в размер на 34 669 478 лева. Или спрямо субсидията за 2021 година в абсолютна сума тя е в повече с 3 250 400 409 лева. Местните приходи включват имуществени данъци и неданъчни приходи. Имуществените и други данъци за 2022 година те са с запазени данъчни ставки към момента. Това са патентният данък, данък върху недвижимите имоти, данък върху превозните средства, данък при придобиване на имущество, подарение и възмезден начин и туристически данък. Окончателният годишен патентен данък се планира да постъпят средства в размер на 96 910 лева. От имуществени данъци се планира да постъпят 5 577 964 лева, като за увеличаване на събираемостта от данък върху недвижими имоти продължават да се търсят и предлагат различни мерки, както за физически лица, така и за юридически лица. За данък върху превозните средства се планират по-високи постъпления във връзка с продължаване на действията по събирането на старите и непогасени задължения или в абсолютен размер това са 2 681 779 лева. От данък по придобиване на имущество и дарение по възмезден начин се планират да постъпят 1 617 624 лева. От туристически данък очакваните приходи са в размер на 12 788 лева и други данъци се планират да постъпят 150 лева. Неданъчните приходи.
От приходи и доходи от собственост се планира да постъпят 1 729 978 лева. От общински такси 4 924 155 лева. От глоби, санкции и наказателни лихви 2 384 206 лева. Като очакваните приходи от глоби, санкции и наказателни лихви са определени на база постъпления от предходни години, както и във връзка с очаквани значителни по-високи приходи в резултат на дейността на отдел местни данъци и такси. Другите неданъчни приходи са в размер на 739 000 лева и 69 лева. Тук се отнасят приходите от вноски при продажби на общински имоти, от продажба на стикери, на тръжна документация, вторични суровини, присъдени вземания и други. Внесения ДДС данък и други от продажби 323 363 лева, като със знак минус, както следва, планирани са 293 363 лева, очаквания размер на дължимия данък ДДС и данък върху приходите от стопанска дейност в размер на 30 000 лева. От приходи от концесии са заложени 36 645 лева, от помощи, дарения и други получени суми от страната 25 000 лева. Взаимоотношения с централния бюджет. Планира се обща изравнителна субсидия и други трансфери за местни дейности от централния бюджет за общините в размер на 4 666 хиляди и 700 лева, от които общата изравнителна субсидия в размер на 4 471 200 и 195 500 лева трансфер за зимното снегопочистване. Целевата субсидия за капиталови разходи е в размер на 1 889 300 лева, в това число за изграждане и основен ремонт на общинските пътища. Планират се и средства със знак минус от трансфери 10 000 лева, от които 5 000 лева са за финансово подпомагане на Държавен куклен театър и 5 000 лева за финансово подпомагане на Симфонията Видин, съгласно член 5 алинея 2 от Закона за закрила и развитието на културата. Финансиране. Планира се получаване на дългосрочен заем за изграждане на синагогата. Знаете, че беше гласувано такова решение. Очакваме само одобрението от ВОМПЛАК в размер на 5 251 084 лева. Погашение по дългосрочни заеми от ВОМПЛАК, погашение по краткосрочни заеми от ВОМПЛАК, които вече ви ги цитирах, временни безлихвени заеми между бюджета и извън бюджетната сметка в размер на 5 138 127 лева. Друго финансиране, това са отчисленията към РИОСВ Монтана, със знак минус също 2 589 186 лева и прехвърлената наличност от 2021 година в размер на 6 234 033 лева. Разходната част на бюджета е изготвена съгласно нормативните документи за съставяне, приемане и изпълнение на общинските бюджети. За делегираните от държавата дейности, съгласно законопроекта на държавния бюджет на Република България, се планират средства в размер на 37 954 лева и 387 и са разпределени като следва. В общо държавни служби 3 387 112 лева. Отбрана и сигурност 946 120 лева. Образование 24 159 497 лева. Здравеопазване 1 654 965 лева. Социални грижи и подпомагане 5 648 071 лева. Култура, спорт, почивни дейности и религиозно дело 2 157 013 лева. Икономически дейности и други 1 426 лева. И разходи некласифицирани в други функции 183 лева. За дофинансиране на делегираните от държавата дейности за сметка на имуществените данъци, местни такси, неданъчни и други приходи с общински характер се планират средства в размер на 294 964 лева, които не включват капиталови разходи. Планираните средства са общо държавни служби, са предвидени средства в размер на 127 080 лева. Това са средства за граждански договори и възнаграждения на екипите по проекти, за които не е включено възнаграждение в самия проект. В дейност образование, неспециализирани училища
без професионалните гимназии са предвидени средства в размер на 35 000 лева за разплащане на просрочени задължения. Тази сума е във връзка с сливане на училищата Отец Паисий и Кирил и Методий. Но имат неразплатени средства, които трябва да ги подпомогнем и да разплатим. В дейност образование също, в Центъра за личностна подкрепа, както са предвидени средства в размер на 17 364 лева, както всяка година. В социалните дейности дофинансираме Центъра за временно настаняване, в който са предвидени средства в размер на 65 520 лева. И за регионални исторически музеи са предвидени средства в размер на 50 000 лева за разкопките на антична Болония. За местните дейности са предвидени средства в размер на 17 819 698 лева, които не включват капиталови разходи и се формират от следните функции. Общо държавни служби 4 809 351 лев, отбрана и сигурност 310 072 лева, образование 987 221 лева, здравеопазване 912 лева и 51 лев, социално осигуряване 510 534 лева, жилищно, строително благоустройство и опазване на околната среда 6 609 928 лева, почивно дело, култура и религиозно дело 1 964 999 лева, икономически дейности и услуги 1 285 539 лева, разходи некласифицирани в други функции 430 000 лева. В бюджета за 2022 година са предвидени за разплащане на просрочени задължения сума в размер на 608 487 лева. Предвидени са и капиталови разходи в размер на 5 407 899 лева, като тази сума се формира от 1 889 300 000, това е целевата субсидия за капиталови разходи, 1 743 21 лев, това е преходен остатък от миналата година и 1 775 578 лева е със собствени бюджетни средства. След приключване на днешното обсъждане предстои и окончателното изготвяне на бюджета за 2022 година. Ще чуем сега вашите предложения, ще ги обсъдиме, ще ги анализираме. Ако има нещо ново, което трябва да се добави и което трябва да бъде добавено и което е неотложно. И за тези мои сухи цифри, които са само едни милиони, милиони, милиони и хиляди, повече какво стои за тях могат да ви кажат моите колеги и по заместник кмета и по строителството, и по социалните грижи. Така че, какво точно стои за тези цифри и какво ще бъде направено, те ще ви запознаят. Дам думата на госпожа Борисова и след това на останалите колеги. Уважаеми доктор Ценков, уважаеми господин Велков, дами и господа, колеги, както знаете, ресор е социална политика и хуманитарни дейности. Един доста голям ресор с големи възможности за много инициативи. Да започнем първо от социалната политика. Както каза госпожа Илиева, тя сподели цифрите, които са от делегирана социална дейност. Те са на стойност 5 525 000 лева на територията на община Видин. Всички вие знаете, че са предоставени 23 на брой социални услуги. Потребителите, максималния брой са 555 лица. Искам само да припомня и за редицата проекти, които и социални услуги в същия момент, които община Видин работи ежедневно, като услугите са асистентска подкрепа, механизма лична помощ, проектите са патронажна грижа плюс компонент 2, както и топъл обяд. Това са с абсолютно подсигурени средства и те продължават да функционират. Община Видин дофинансира
тези средства, за да може да съществува и центъра за временно настаняване. Знаете, там хора без подслон имат право 3 месеца еднократно, при необходимост още 3 месеца да бъдат настанявани, и обикновено центъра се ползва в зимния период, но ние не можем да го прекратим, защото и лятото има макар и малко 2-3 потребители, които го ползват. Затова се налага общината да дофинансира този център. В проекта на предварително карантиниране на социалните услуги в Република България, който в момента се провежда, са предвидени нови социални услуги и са разписани към деца и лица в неравностойно положение. Освен тези 7 нови социални услуги, община Видин е поискала, изразила желание за още 2 допълнителни социални услуги за възрастни хора в невъзможност да се грижат сами за себе си и възрастни хора с деменция. Имаме на територията на община Видин подобни нужди, затова сме ги заявили като желание от страна на общината към Министерството на труда и социалната политика. В миналогодишния бюджет всичко, което се заложи, беше изпълнено, така че в момента разполагаме и с нови обновени лекотоварни автомобили, с които се подпомагаме към изпълнението на услугите като патронажна грижа, социално-диетична кухня, топъл обяд и други подобни. Към момента сме заложили 260 000 лева за кабинети по населените места извън Видин, 13 населени места, села и град Дунавци, за социално-здравни консултации. Нещо, което е заложено в управленската програма на доктор Ценков, и дойде време да бъде използване. Парите са заложени за строително-монтажни работи, както и оборудване. Знаете, че на територията на община Видин до момента 13 здравни медиатори изпълняват своите задължения. Те са предимно в квартал Нов път, обхождат и кварталите с маргинализирано население. Крещяща нужда имахме за подобен здравен медиатор и за град Дунавци. В началото на календарната 2022 година Министерство на здравеопазването ни отпусна подобна бройка. В момента проведахме конкурс и в момента лицето, което беше одобрено, се обучава за сметка на общината и след един месец ще започне да работи на терен в град Дунавци. 110 000 лева са заделени за дома на покойника и алей в нов гробищен парк. Необходимост, която смятаме, че в календарната 2022 година ще бъде свършена. Вчера, както знаете повечето от вас, имахме заседание на Общински съвет. Там внесахме предложение до 50 000 лева общината да задели при необходимост за бежанци от конфликта Русия-Украина. Така че това искам да кажа, че тези 50 000 лева ние не сме поели ангажимент да ги изхарчиме само за това. Но когато братски народи имат проблем, ние сме хората, които трябва да откликнем, да помогнем при необходимост. В социалната сфера много може да се говори, но да преминавам към образование. Ако има въпроси, на линия съм. Образованието в община Видин е един от основните приоритети. През 2022 година са осигурени 23 157 000 като делегирана от държавата дейност. От 1 април абсолютно безплатно ще бъдат децата от детските градини,
храната се подсигурява от държавата. 693 хиляди са заделени от държавния бюджет за детските градини и 42 хиляди за детска ясла. Така че това е една изпълнена директива от държавата и отговаря на нашите очаквания. Предвиждат се средства за ремонт и обновление на образователни институции. Една от водещите гимназии на територията на община Видин, гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков, сме заделили финансови средства около 100 000 лева за асфалтиране на дворното място. Също са заделени средства и за обучителна зала за танци в училището по изкуства Свети Свети Кирил и Методи. Това ще се осъществи след преместването на патронажа и социалната кухня от Свети Свети Кирил и Методи в гимназията с преподаване на чужди езици. Ремонт на покризното пространство на основно училище Епископ Софроний Врачански в квартал Нов път също са заделени финансови средства. В началото на календарната година мина и предложение на заседание на Общинския съвет за подмяна и ремонт на парни котли в размер на 71 000 лева за основно училище Иван Вазов, средно училище Пет Корачев Славейков и детска градина Мир, град Дунавци. Предстои окончателно завършване на проекта за пристрояване на основно училище Иван Вазов, три класни стаи, асансьор за деца, което също ще приключи 2022 година и знаем, че община Видин основни ангажимент е да достави архитектурна, достъпна среда и качествено образование до всяко дете. Предвидени са средства, госпожа Илиева ги каза, аз съм си ги отбелязала и аз, за дофинансиране на сливането на двете училища, Отец Паисий, Свети Свети Кирил и Методи. Не е тайна за нашия град, че основно училище Отец Паисий направи разходи за издръжка на училището, учениците и учителите в доста сериозен размер. Един път ги дофинансирахме в миналата календарна година с 17 000 лева. В момента са заделени нови 35 000 лева, за да може да се разплатят с доставчици на горива, електроенергия, вода и така нататък. Около 80 000 лева сме заложили за поддръжка на основния сграден фонд в детските градини. 10 000 лева сме заложили за детската ясла, която напоследък може би прави на всички вас впечатление за сериозното отношение. Знаете, детска млечна кухня започна доставка на храна на деца и в съботния ден, което е едно ново начало на развитието на услугите от страна на децата ни. Новото, което сме заложили, освен стипендиите към Русенския университет, за които община Видин е поела ангажимент всяка година 10 стипендианти към общината, поели сме ангажимент и сме заделили 16 200 лева за стипендии на студенти от град Видин в специалност медицина за учебната 22-23 година в Русенския университет. Те ще се обучават в град Русе, но ние ще поемем официалната им стипендия, за да могат след това те да се върнат с, надявам се, договор, наредбата още не сме довършили, надявам се с договор към нашата областна болница, която има нужда от подобна медицинска подкрепа. Както каза и госпожа Илиева, за Центъра за личностно развитие, това ни е градското общежитие, са заложени около 17 000 лева. Така че доста са финансовите средства заложени в частта образование. Има и редица други, които аз лично не съм ги изброила. Да минем към спорт и младежки дейности. Знаете, че когато започнахме нашето управление, ясно изразихме
позиция, че ние ще подпомагаме спортните клубове, не можем да ги издържаме. Бихме искали, но това са неправителствени организации, нито по закон, нито по възможност можем да ги издържаме. За миналата година бяха отделени 150 хиляди лева, а сега, ако не бъркам, са с 25% повече. Ако греша, госпожа Илиева да ме поправи. Освен това, знаете, че доста състезания се провеждаха зонални, ученически в миналите години, но предвид пандемията не можахме в 21-а и 20-та година да ги проведем. Надявам се тази година ще бъдат факт. Продължаваме и националния мотосъбор, ретропарада, втори велопоход, панаир на спорта за втора година, матч на звездите се надяваме да проведем тази година и бала на спортиста. Редица други. Но за първа година ние ще проведем национален лекоатлетически крос Видин Рън 2022 година, в която ще участват и деца, младежи и техните родители с дължина близо 7 км. На 15 мая събитието е отбелязано в културния календар на Лекоатлетическата федерация. Предвидили сме наново за втора поредна година 10 000 лева за осъществяването на трите програми за деца и младежи, които стартирахме миналата година. Програма, свързана с доброволчеството, лятна програма за малки и големи и третата програма е за платен стаж. Знаете колко неща миналата година се направиха с стажуващите, обновиха се автобусни спирки, кътчета в кварталите, в градската градина и смятам, че това е един добър начин да възпитаваме нашите деца в трудолюбие и в опазване на всичко създадено до момента, на отговорност и така нататък. Така, доктор Ценков разказа за детските площадки. Предвидили сме около 50 000 лева за стена за катерене, която ще бъде поставена в Крайдунавския парк и 15 000 лева за фитнес уреди, които ще бъдат поставени в парк Владики на Бахча. Около 20 000 лева ремонт на спортна зала, знаете колко е значима и важна за видинчани, и около 120 000 лева за покрив на младежкия дом. Отдавна работим върху промяната на вида и ползването на младежкия дом. Култура и туризъм. Знаете, че нашата цел вече почти изпълнима. Видим фестивален град. Усилията са ни насочени към развитие на събития, както и нови културни пространства и стимулиране на творчески инициативи. Продължаваме да провеждаме знакови културни събития. 11-то издание на фестивал на изкуствата Дунавски вълни, 3-то издание на международния фестивал Синия Дунав, поредно издание на традиционния видински панаир, събитие популяризирани сред младите хора е младежкия фестивал Summer Vibes, Vida Art. За втора година Видин ще бъде домакин на летни музикални празници Баба Вида със съдействието на нашата съгражданка професор Нинова, оперен фестивал. Предвидени са средства за развитие на читалищата, които спокойно можем да кажем, че се утвърждават като едни модерни центрове за развитие на местните общности. Отново сме заделили финансови средства за подпомагането на фестивалите по населените места. За втора поредна година сме заделили средства за подпомагането на традиционните събори. Освен че на тяхно разположение са Общинския културен институт, който разполага с градски духов оркестър, ансамбъл за народни песни и танци, Дунав,
Така че Видин го очаква една богата културна програма. Пропуснах да отбележа, че тази година също сме предвидели средства за отбелязването на July Morning, други младежки фестивали, 29 юни, празника на река Дунав, толкова знаков за нашия град. Не спираме да популяризираме и Видин като привлекателна туристическа дестинация. В сравнение с миналогодишния бюджет, средствата в областта на туризма са увеличени с около 30%, които ще отидат за участие в туристически изложения, провеждане на втори ферменски пазар преди Великден, Нестинарска вечен. Запазена марка на Видин е средновековния фестивал Бъдин, който тази година ще се проведе за 10-ти път. Заложени са и средства за създаване на модерния имидж на дестинация Видин чрез рекламирането и с нови каталози, заснемането на видеоклип, който ще бъде и визитка на нашия град. Много дълго още мога да ви говоря на темата, но ще остава време и с другите колеги. Благодаря ви, госпожо Борисова. Господин Скорчев, ама бъдете по-кратък, защото при вас са много подробни справките и разчетите. Доста улици ни предстоят, доста междублокови пространства, доста спортни площадки. Още няма нещо. По селата също много работа. Да, благодаря ви, господин Ценков. Уважаеми дами и господа, добър ден от мен. Ще ви запозная набързо с поименен списък на капиталовите разходи за 2022 година. Както колегите споменаха и доктор Ценков преди малко, целевата субсидия на стойност около почти 1 900 000 лева, която е разпределена в различните обекти за капиталови дейности за 2022 година. Отново казвам, доктор Ценков ви запозна с рамката на капиталовите обекти, които предстои да свършим. В функция 6 от бюджета за жилищно строителство, благоустройство и комунално строителство поименно ще ви запозная с обектите в град Видин и в останалата част от общината в населените места. Както следва, в Крайдунавския парк ремонт на детски площадки 25 000 лева, ремонт на детски площадки в парк Рова и Владики на Бахча 25 000 лева, ремонт на глубокото пространство на ЖК Петко Карвелов или така наречени звезди, първи етап от изграждането 160 000 лева, ремонт на глубокото пространство на улица Цар Асен I в квартал Калето 78 700 000, ремонт на около пространство в ЖК Възраждане зад блок 1 в квартал Калето 40 900 лева, ремонт на околобоково пространство в жилищен блок на улица Райна Княгиня номер 6, вход Т и вход Ж в квартал Калето 39 500 лева, ремонт на околобоково пространство и паркинг към жилищен блок Кольо Фичто в град Видин 30 400 лева, ремонт на улица Паша Петко в квартал Калето, дълго чаканата улица, която наистина от началото на мандата имахме молби и жалби на нашите граждани да бъде ремонтиран, дойде времето и на тази улица, 81 300 лева, улица Стефан Караджа в квартал Калето 33 800 лева, ремонт на улица Жул Паскин в квартал Калето, непосредствено до синагогата 51 700 лева, и ремонт на улица Найчо Цанов от улица Васил Левски до площад 8 март в град Видин 47 400 лева, ремонт на улица Цар Симеон Велики, това е продължението на главната улица в Акджимия, която е павирана, ще бъде ремонтирана тази година 176 400 лева, ремонт на улица Гоце Делчев също в квартал Акджимия 80 100 лева, ремонт на улица Отец Матей Миткалов в квартал Акджимия
51 600 лева. Ремонт на тротуари по улица Цар Симеон Велики, дясната част от улица Широка към улица Гео Милев, 50 400 лева. Ремонт на тротуар по улица Цар Симеон Велики, това е лявата част от улица Широка към улица Гео Милев, 36 600 лева. Ремонт на алеи в парк Рува в град Видин срещу Русенския университет, 80 400 лева. Ремонт на алеи в парк Рува в град Видин, участъка от ЧЕЗ Видин до Рези Видин, 69 600 лева. Ремонт на алеи в Крайдунавския парк, участък от Художествената галерия до Телеграфа, 60 000 лева. Ремонт на алея в парк Владики на Бахча, 30 000 лева. И сега преминаваме вече към населените места на община Видин. Ремонт на улица Васил Левски в град Дунавци, община Видин, 45 000 лева. Ремонт на пета улица към Гробищен парк и улица 14 в село Буковец, 40 000 лева. Ремонт на улица 8 в Новоселци. Да, както доктор Ценков спомена и пощада в село Буковец. Ремонт на улица 8 в Новоселци, 40 000 лева. Ремонт на улица 3 в Бела Рада, 40 000 лева. Ремонт на улица 4 в село Покрайна, 40 000 лева. Ремонт на село Градец в 32 улица, 40 000 лева. Ремонт на улица 5 в село Антимово, 40 000 лева. Ремонт на 43 улица в село Кутово, 40 000 лева. И сега преминаваме към по-малките населени места. В село Въртоп, улица 5 и продължението на улица 3 в село Въртоп, 15 000 лева. Ремонт на 4-та улица в село Гайтанци, 15 000 лева. Ремонт на чешма в село Жеглица, също много очакван обект да бъде свършен от 2 години насам. Известната прословута чешма в село Жеглица ще бъде ремонтирана тази година, 15 000 лева. Ремонт на пътя към Гробищния парк в село Симеоново, 15 000 лева. Ремонт на тротуара по главен път в село Ботево, 15 000 лева. Ремонт на улица 10 в село Синаговци, 15 000 лева. Ремонт на чешма в село Майор Зуново, 15 000 лева. На улица 9 в Плакудър също 15 000 лева. На 9 улица в Динковица също 15. На 4-та улица и 2-та улица в село Каленик, 15 000 лева. Ремонт на площада пред кметството в село Търняне, 15 000 лева. Ремонт на улица 20 в село Слана Бара, 15 000 лева. Ремонт на улица 2-та в Войница, 15 000 лева. Ремонт на улица 12-та, 12 000 лева в село Кошава. На улица 2-та в село Сонотран отново, 15 000 лева. На улица 5 и улица 36 в село Комотарци, 15 000 лева. На улица 12 в село Капитановци, в село Сонотрън, на улица 2, 40 000 лева. На улица 5 и улица 36 в село Комотарци, 40 000 лева. Ремонт на 12 улица в село Капитановци, 40 000 лева. Ремонт на улица Солун и улица Добруджа в село Иново, 40 000 лева. Ремонт на улица 14 в село Рубци, 15 000 лева. Ремонт на улица 2 в село Акацево, 15 000 лева. И на 13 в село Пешаково, 15 000 лева. Имаме направа на два лежащи полицаи на главен път на село Генерал Мариново, 15 000 лева. Ремонт на пътя към Гробищния парк в село Дружба, 15 000 лева. Ремонт на улица 17 в село Ивановци, 15 000 лева. И завършваме с улица 1 в село Долен Бушняк, 15 000 лева. Това е списъкът на ремонтите за тази година. Имайте предвид, че продължаваме и довършваме обектите, които са започнали през 21 година, които върват успоредно с... т.е. ще бъдат приключени в най-кратки срокове, тъй като започнаха късно в 21 година. И в някои от населените места не са приключили. Сами виждате, че това управление се старае да поднови изцяло уличната мрежа по населените места и в град Видин. И тази година ще донадградим това, което е свършено през 21.
Доктор Ценков, това е от мен. Ако има някакви допълнителни въпроси, нека да бъдат зададени. Благодаря. Благодаря и господин Скочев. По селата и това, което е важно, за около 70 000 лева ще се купат камери тази година и ще се поставят, включително за лицево разпознаване, което ще даде много сериозна глътка въздух на нашето население да бъдат по-спокойни. Включително, само да ви кажа какъв е ефектът от това нещо. Знаете, че една катастрофа е станала преди една вечер и ние разпознахме веднага лицето, което е нарушило част от инфраструктурата на град Видин, така че ще си потърсим парите по съответния законов начин. Така че и това сме предвидили, а сега по всички европейски проекти, по всичко това, което подготвяме, нека и госпожа Тодорова да каже. Деси Тодорова, заповядайте. Благодаря ви, господин кмет. Добър ден и от мен. Във връзка с реализирането на европейски политики, изпълнението на европейски проекти на територията на община Видин, през 2022 година община Видин ще работи по големи инфраструктурни проекти, проекти в сферата на околната среда, както и на социалната дейност, като всички проекти са на обща стойност 43 милиона 820 508 лева, като проектът подобрява на качеството на атмосферния въздух в община Видин е на стойност 12 милиона 453 598 лева. Той е в сферата на околната среда. 6 големи инфраструктурни проекта, които включват реставрация и адаптация на синагога Видин в туристически обект Културен център Жулпа Скин, основна реконструкция на централна пешеходна зона, четвърти етап от младежки дом до спортна зала фестивална, както и въвеждане на мерки за енергийна ефективност, многофамилни жилищни сгради на територията на град Видин, което включва санирането на 13 блока многофамилни жилищни сгради, изграждане на 37 брой социални жилища в град Видин и на проектът също така за пето основно училище, за което и госпожа Борисова и господин кмета споменаха, са на стойност 19 милиона 974 416 лева. Изпълняваме и ще изпълняваме през 2022 година три проекта на обща стойност 662 810 лева за подобряване на административния капацитет и 12 броя големи проекти в социалната сфера на обща стойност 10 милиона 729 682 хиляди лева, за които госпожа Борисова ви разказа подробно. Макар че 2022 година във връзка с открити процедури и кандидатстването по нови европейски проекти е нулева, защото не се планира отварянето на нови оперативни програми, по които общината да може да кандидатства. Въпреки всичко, тази година е стратегическа, защото нашата цел и задача е да си подготвим инвестиционни проекти, по които в следващия програмен период 2021-2027 година да може да кандидатстваме с инвестиционните проекти за реално инфраструктурно изпълнение на същите такива, правейки подробен анализ на това, което предстои да бъде предоставено като безвъзмездна финансова помощ от Европейския съюз и съфинансирана в някои случаи от държавния бюджет. Сме заложили инвестиционни проекти на приблизителна стойност 322 400 лева, които включват проектиране на Крайдунавски парк Видин, проектиране и енергийно обследване за подмяна на уличното осветление с енергоспестяващо такова на територията на цялата община, също така и подходите, също така и изготвянето на общ устройствен план на град Видин и на община Видин, който не е променян от над 15 години. Всички тези средства, макар и малко, на фона на бюджета, които сме заложили, наистина през следващия програмен период ще ни послужат много, стига да имаме инвестиционни проекти и когато отвори една програма и възможност за инфраструктурна реализация на инвестиционните проекти, да може да кандидатстваме веднага и да се възползваме от възможностите, които ни предоставя Европейския съюз и членството ни в него. Бях максимално кратка. Ако имате въпроси, съм на ваше разположение. Благодаря ви, колеги. Само никой не каза, че имаме готов проект за подмяна на ВК инфраструктурата и за изграждане на канал в град Дунавци, което смятам, че е изключително важно.
което чухте, вероятно е породило много въпроси във вас, така че заповядайте. Имате ли въпроси? Да. Дали е в тези 13 села, понеже не ги казахте поименно. Това е единия въпрос към вас. И вторият въпрос ми е за културния календар. Капитановци има фестивал, който е години наред и винаги общината го залага в културния календар на общината. Исках да знае дали сега е заложен и за колко средства е заложен. Така, това е към вас. А към господин Скорчев, преди 10 дена бях при господин Лилов в кабинета, той е тук пред вас, и той ме увери, че за асфалтиране за Капитановци ще имаме 60 000 лева, сега чувам 40, чувам само една улица, а по принцип човекът, който е от общината, дойде в Капитановци, измерихме две улици. Защо така и какво се получи? Това са ми въпросите към вас. Други въпроси имате ли? Искате ли първо да ги зададете и след това да отговарят? Аз мога веднага да кажете. Спасихме населените места за социално-здравни консултации. Капитановци не е сред селата. Презумпцията ни е, че много близо до града и вие бихте могли да се възползвате вашите жители на село Капитановци. Добре, само тогава питам нещо по крайно в списъка ли? Не, и по крайна не е в списък. Казахте, че в тези списъци ще бъдат включени големите села. Не, казах населените места. Населените места. Ако искате, мога да ги изчиста селата. Не, колеги, да ви обясна. Тези социално-здравни кабинети, вижте Долни Бошнак, например, там вероятно не живеят много хора. В Буковец, където знаете, че много от джипитата се пенсионираха и откриха една така бездна за местното население, което не могат да ползват нуждите на личните си лекари, така че ние ще се опитаме с тия кабинети да дадем възможност на хората да получат подкрепа и социална, и здравна. Така че, колкото и да се опитваме, ако трябва и виждаме, че тази идея е добра, до година ще ги надградим и в останалите села. Винаги има един първи. Тук не виждам нещо странно или, примерно, хората да имат основание да се сърдат. Много от джипите да обикалят в няколко села, така че ние се опитваме с тази програма да акцентираме върху значимостта на това, че хората имат нужда от тази помощ. И ако наистина ефектът от нея е добър, ще продължиме до година. Това е идеята. Мога ли да... По втория въпрос, Международен фолклорен фестивал Дунав и Тимов ни свързват за село Капитановци 500. Както миналата година. А 1000 днес сме ви ги намалили, понеже се справяте по-добре сами. Знаете, искам да обясня на всички. Читалищата се финансират от Министерство на културата. Те си имат финансови средства, с които разполагат, освен за заплата на секретаря, ако не бъркам, и за дейности. Парите се дават предимно за дейности. Така че ние разчитаме на читалища. Както и миналото, както и всяка година. Нека да обясна, читалищата са точно тези звена в населените места, в които се концентрира и се пази така наречената национална памет. Не случайно те беха в основата и когато направихме колаборацията с Винския театър, да могат хората да видят истинска постановка по сцените на села като Градец. Не знам дали отиха в Капитановци, мисля, че не.
тях. Бяха, но ходиха на много места и по-далечните, отдалечените места. Идеята е да направим такъв начин на финансиране. Ние го правим и с община Монтана. Пак ви казвам, не е важно параметъра на финансирането, а идеята. А вече как ще можем наистина цялостно да финансираме една или друга дейност, ние също не можем да отговорим на всички наши очаквания и изисквания. Няма как. Бюджетът е конкретен. Толкова ни дадат. И аз исках и ви казах още в самото начало. Подадох още на 21 декември искане до Министерството на финансите и правителството да увеличат държавната субсидия за държавно-делегираните дейности в община Видин и, разбира се, капиталовите разходи. За съжаление, парите, с които те увеличиха, те горе-долу са изядени от инфлацията. Тоест, ние няма кой знае какво да направим. Затова, за да можем да отговорим на очакванията на хората, ние залагаме много дейности от собствени приходи. И е много жалко, когато не се осъзнават нещата и част от общинските съветници не гласуват примерно програмата за управление на общинската собственост, която точно това е целта. И когато ние подготвяме бутането, примерно на паметника на развитието на община Видино повече от 50 години, наречен басейна на Лидъл, то целта е не да го бутнеме, а там да се изгради нещо модерно и красиво и парите, които от продажбата на земята, която около 5 декара ще получи общината, да влезе за такива дейности. От културата до инфраструктурата. Същото е за цялата тая зона, която е може би като в Северна Африка, защото там съм бил и съм видял едни барачки, едно разпокъсано, разхвърляно, говоря зад Христо Ботев паметника, там също е оформено вече, най-вероятно ще се продаде и ще се изгради нещо, каквото частните субекти в Видин направиха до Лукойл и, разбира се, по Ботева към по посока болницата. Едни модерни, хубави помещения, в които хората извършват някаква дейност. И така трябва да разсъждаваме. Други въпроси? Не, Светли ми отговори. Да, в отговор на въпроса на кмета на село Капитановци. Сега, тъй като споменахте, че сте се виждали с господин Лилов и е била спомената друга сума, това е крайната финансова рамка, тъй като сумите бяха още в суров вид, когато може би сте се виждали. Това всичко е преизчислено с оглед на това всички населени места да получат равни суми, т.е. големите населени места, като село Капитановци и всички останали такива, да получат по 40 000 лева, както и малките населени места да получат по 15. Отново казвам, ние сме, имаме рамков бюджет, който целева субсидия е около 1 милион 900, в който трябва да се вместят всички населени места. Това е моят отговор. Благодаря. Нещо да добавя само, колеги. За първ път, т.е. за втора година, ние залагаме много сериозни суми за даже предпочтение. Цялата рамка на капиталовите разходи сме разделили на две. Едната сума, малко по-голямото, отива за град Видин, защото тук наистина живеят много хора. И почти 780 000 лева отиват за селата. Както и да ги разпределяме, се не стигат. Затова моята мечта е тая година да заложим рамката така, че да можем да работим до края на годината, от собствени средства да си подготвим и баластрираните, които в момента върват за не много пари, виждате какво се случва в много селци. Обясних ви, че имаме договорки с фирмите, които ще работят по магистралата, когато се обрезва асфалта, вместо да се складира и свърга, той е прекрасен, ако се обогати на смоли, да се запечати тази инертна маса, която е положена, валирана по селата. Така че наистина ние да можем да отговорим на нуждите на хората. Аз винаги съм казвал, че имаме села, които
Може да се гордеем с тях. Има добра инфраструктура, но тя вече доста години и се е похабила. Дори понеже виждам господин Скочев, кмета на Дунавци, тук му казах. Тези пари, които сме ви отредили, ако, дай Боже, Министерството на регионалното развитие, отриваме срещи в Министерството на околната среда и водите, дадат парите да започнаме изграждането и подмяната на цялата канализация на град Дунавци плюс канал и да го заустиме, да го заустваме в пречиствателна станция, това са доста договорки, разправи и убеждавания в съответните ведомства, Дунавци се промени значимо. Така че ще преразпределим някакви средства на други места, но смисъл е това, всеки да получи. До сега това не е правено в селата. И аз го твърда. Знаете, че го стартирахме. Или примерно кмета, който си харесва на този дава, сега няма такова нещо, на всички. Ако проработи идеята с здравните социални кабинети, ще ги надградиме в 30 села. Навсякъде. Виждате, че има села, в които така са емблематични за нашите съграждани като добро място за живеене. Това е Иново, това е Синаговци, това са Капитановци, Дунавци, Капитановци, тук за Златорожието да не говоря. Има огромен потенциал с развитието на магистралата. Ако общината не отделя средства за инфраструктурата, голяма беда. И вие го знаете. На мен постоянно ми се обаждат хора. Аз имах с нашия инженер щастието да пообикува доста улици и видях. Но преди да направим нещо, искам да сте наясно. Трябва да го заложим като проектиране. Мен ме питат, аз не искам да влизам в подробности, що не сте направили еди кое си? Защото трябва проектиране, то струва пари. И тъй като в момента работим по много теми, които предстоят да се случат, аз наистина се надявам, че вице-премиер господин Караджов, който беше гост на Видин, така доста сериозен човек, познавам го от години, ще ни даде шанс с тези поне 4 големи проекта, които касаят град Видин. Той ще изглежда и коренно различно. Да се направи централната алея, централната зона, да се направи панорив и двата входа. Това ще бъдат основните входове в Видин от София. Няма да се влиза през Химик, отдолу през Видахима, ще се влиза през Новоселци. Надявам се, разчетите на правителството да се избърза с една година, независимо от проблемите по ценните работи, които подлежат, и това да стане. Така че до 2-3 години ние да може да се движиме много по-леко и безпрепятствено, и най-важно, не рисково. Да няма риск за нашите съграждани до Монтана. Знаете какво се случва при всяко промяна на времето? Има катастрофи. Изключително натоварен трафик. Така че магистралата за нас е изключително важна. Въпроси, колеги? За тези камери, които казвате, че слагате, моля? Когато заработят тези камери, че те работят. Тия, които са поставили, работят. Аз имаме доста по тях. Моля? Камерите, ние ще имаме ли доста по тях? Кой ще ги гледа? Само закон. По закон, достъп има само общината и МВР, полиция. 24 часа МВР ще ги гледат. Или в момента ги гледат. Те си ги гледат. Всяка вечер в село Буковец е бързи и ясни Токио дрифт. Знаете ли какво означава това? То така и до баба вида. Това знаете ли какво чудо е? Всяка вечер. Игнатиците на капитанство ще ви каже, че как се засилват там, как не са убили някои. Ами тогава да се сложат легни полицаи да се приключи. Камера и нещо да се сложи да се измисли. Легни полицаи да се сложат точно площадка. Значи не може 5 човека да тероризират цялото село. Така. Ами не може. Това е така. Трябва да се вземат някакви мерки. Мерките са... Ето камерата стои там и никой не ги закача. Ето вече втора седмица ли е колко се... Ето кмета е тук да ви кажа. Там е ужас. Колко пъти да ви покажа ли телефона, всяка вечер звъна. Те ми казват, че имат една кола за цялата община. Една кола за цялата община. Една кола за цялата община ми казва, че не може да дойде. Другото, което е въпрос, значи, кметът ни е подал за легнали полицаи точно от товара. Ще има ли там легнали полицаи? Да, казвам, че няма да се начинят. Само да кажа. Част от пътищата, както през капитан, са между селищни. Да. Тоест, не са
Те са на АПИ. На АПИ, да. Ето от нашия главен е такъв. Също. Да. Сега ние сме говорили, господин Скорчев знае, говорили сме с предишния шеф на пътно управление и с настоящата шефка, наистина да се заложат. Пак става въпрос за финанси. Нещо повече, тези легнали полицаи, които искаме и аз искам да ги сложа, те трябва да отговарят на съответните законови изисквания и вече не е разрешено да се правят така, както по-рано. А трябва да бъдат под формата на пътека, пешеходна пътека, по-широки. Като СОП. Да. Точно. И както е до гимназията. Разбирате ли? Точно така и давам. Ние обещавам, че ще подадеме отново писмен иск до АПИ, до пътно управление да бъдат изградени. Същият проблем и в някои части във ВИИ, дето се събират след 10 часа, но това е работата на полиция, на районните. Не знам как да ви отговоря. Така е. Въпросът е сериозен, разбирам. И е въпрос на време някой да пострада. Ами, това ти се блъскат един път, аз ви е път парата за един месец точно. Други въпроси? Да. Аз имам слушах много внимателно изложението, което предложихте на хората, които са тук. И имам няколко не забележки, а допълнения. Казвате, че тази година ще има спортист. Преди 10 години се провеждаше спортист, турист и еколог на годината. Може ли еколог и спортист да се включи, еколог и турист да се включи към тази това тържество на спортистите? Това е единия въпрос. Другият въпрос е, говорим за туризъм. Тук нашия град се пресича от 44-ти паралел. Някъде да се обозначи и да се сложи знак, а също в близост пресича, меридиана пресича нашия регион и землището на Бонони Естейт, на който има поставен знак за това, че се пресича от този меридиан. Друго, не тук в района, в който живее, четвърти район, екология, така съм се записал, Герго Божинов има една улица, която видях деца да играят в подлеза на надлеза. Смятам, че ме разбирате. Там децата играеха така, че като идват коли и едно от децата казва внимание кола и всички се прибират. Там има остатъци, с това са запознати хората от общината, остатъци от ремонта на надлеза. То е Герго Божинов, надлеза където и там може да се почисти, обаче там трябва да влезе тежка техника. Сега, Видин четвърти район от 20 месеца се почиства от хора, които там са живели и живеят в момента и с общината са изфърлени около 65 камиона с буклуци за тези 20 месеца. Сега, едно предложение ще внесем. Този район да се обяви за някаква паркова зона. Така, сега, понеже аз съм един от доброволците на общината и винаги като ме питат какъв си, викам, ами работиш ли в общината, викам, аз съм доброволец номер едно на общината. И обявяваме, нали, някакво съревнование с другите региони във връзка с почистването. Друго, очистване трябва да се извърши и на колодрума. Външната част на колодрума е в трагично състояние. А това се намира към четвърти регион и смятаме да всичко това, което ви казвам, ще бъде изпратено като платформата на писмо до общината. Та това е, което имах да кажа, то повече са предложения, отколкото. И с това свършвам. Благодаря. Може ли окръжен град Видин, като доктор, обичам
призовавам ви, като наши близки приятели голями, може ли окръжен град да няма нощна аптека? Вие много добре знаете, даже познавате от гостите ми от Испания, идват всяка година, наложи се хората да ги вода на спешното, да няма откъде да ги купа лекарства. И те казват, камелия, понеже, нали, познават ви някои от тях, това трябва, вика, казват кмета на Видин, да задължи всяка аптека, която съществува в града, да дава дежурство веднъж, както е навсякъде. Знам, че са частни аптеките, обаче така и в Испания и по цял свят, значи трябва да задължите всяка аптека да дава дежурство веднъж в седмицата ли е, как ще се падне, колко аптеки съществуват, защото това е много важно. Значи да минеш на спешен кабинет и да няма откъде да си купиш лекарство, да ти се наложи да отидеш да ти прилушее нещо и да няма откъде да си купиш лекарство. Благодаря. Веднага ще отговоря, че това, със съжаление, не може да се случи. Такова е нашето законодателство, че кмета няма никакви права от частната дейност, търговската дейност на аптеките. Това е въпрос на организация от държавата, резини, която би могла наистина да даде някакъв ред по това нещо. Общината като цяло няма как да въздейства. Аз ще го инициирам, това няма две мнения. Ще го инициирам, да. Също така и периодът на събирането на отпадъците да се промени графика, тъй като имаме период, когато е на 10 дни и е ужас. Уличното осветление. Също сме много зле с уличното, искаме още осветителни тела, нищо не е заложено. На следващо място се обръщам към госпожа Борисова. Детската градина. Значи провеждам разговор с родителите на децата. Техният предлог, че не си пуска децата, е в крайно състояние на сградния фонд. Вие много добре го знаете, но не виждам, тъй като тя е филиал към Арабела, не виждам нищо да е заложено. И не е заложено сградата от 40-та година. Вие знаете какво е състоянието. Да, да, но никакъв ефект от тогава. И... тя се срути сградата и може да стане и нещастен случай. Това е нещо, което. Аз ви казвам какъв е поводът на родителите да не пускат децата си. Прозорците са, не е правен никога ремонт. Аз не знам, вие си пускате ли детето. Вие сте видели за какво става въпрос? То вътре е студ. Меко казано е студ. И другото ми предложение за капиталовите разходи основно... могат да возят децата на детски градини във Видин и да ги прибират. Мисля, че не е това се нарича не, като няма 90 хиляди. Дете на 3 години за. Аз съм съгласна, но като няма финансова възможност да се ремонтира тази сграда, аз какво да направя? Аз искам всички деца да имат достъп до архитектурна среда. Тази сграда не отговаря. За съжаление, не отговаря. По този начин селата не опустяват. Ами, няма ли деца, няма живот? Между трима и четирима служителя минимално работят в детските градини. Ако смятате, че е оправдано за две деца,
които... Аз съм много доволна от това, което вие казахте. 30 години не е пипано нищо. Ние за 2 години какво да направим? Колко пари са дадени миналата година за селата и колко пари? За всеко едно село, колко пари са дадени? Аз не мога да кажа. Аз не мога да кажа. Има да. Ви прекъсвам, ви точно това исках. Точно това исках и да попитам. Колко пари са дадени за една година? Може и за пол, откакто сме не можете да дадени. Тук в списъка за капиталовите разходи виждам, че има села, които миналото година са получавали асфалт и сега пак получават асфалт. Значи е възможно да се направи една преоценка и миналата година, примерно, ако Стана Бара е получила асфалт, тая година да се раздаде на другите села и така ще облегчи и бюджета. Това е мое предложение. Сега, прекъсвам те само да кажа. Например, площада, ние сме намерили от друго перо възможност да го оправим. И тук не е заложен дори в тия. Всичките дребни ремонти се разбрахме с дирекцията по ТЕСО, въобще да не ги вкарваме в бюджет, а да ги правим със собствени възможности и средства, защото за 5000 лева трябва да се правят поръчки, трябва да една камара, други неща и се бавиме във времето. Така че ние можем да ви отговорим подробно за всеко нещо, но идеята е наистина всеки. Защото както живеят в Буковец, хора така живеят и на други места. Ако дадем на тебе повече, почват да се сърдат другите. Така че ние сме стартирали този процес от миналата година. За селата нямаше отделено в миналото никакви пари. За всичките говоря. Сега ви казвам, това е макрорамката от 1 милион и близо 900, 790 хиляди и 80 и неколко хиляди лева отиват селата. Като това са по така наречените за капиталови дейности. Отделно от собствени приходи си залагаме не както тая година, около 100, а ще бъдат около 300, ще заложиме за баластрирания, за да можем поне да поставим основата на инфраструктурата. Защото много от селата никога там не е пипано нищо. Е, виждам Цецка тук от новоселци да ви каже, там е... Ето, тя да каже, никога не е правено нищо. Миналата година. Е, така е. А в момента във връзка с насипването, ще ни трябва и валяк задължително, защото сега нищо не прави. Сецки, престани с това валяк, защото като... Колко пъти да ти обяснявам, че като се положи инертния материал, след това ще дойде валяка. Той струва 560 лева на ден. На машино смяна на общината. На колко, на какъв език да ти го кажа? Съгласна съм. И какво толкова е? Сега това ли трябва да обсъждаме тук? Валяка. Валяка ще дойде, както и гредъра дойде и всичко. Добре. И сега. Де да се злоупотребявате? Вие казвате, че дойде допълнителни средства. Правим друго впечатление, че в един години, след като не е включено в списък на капиталните разходи, Мога ли да кажа само, за Буковец са предвидени 12 000 лева за улично енергоспасяващо осветление. Отделно от това, в момента се подготвя един проект, който е за цялостна подмяна на уличното осветление в общината. Може ли само да се успокоите? Какво да направя, като никой не си беше направил труда? Община Видин плаща близо 200 000 на годината за кофи. Ние вчера получихме парите 120 кофи. И поетапно, и те са умни кофи, такива, които имат датчици и можем да ги следим през телефоните си, кога са пълни. Започнали сме една цялостна реформа в сметището, в сметосъбирането, извозването и въобще стопанисването на тази дейност. Ще кажа нещо, което не е много добре. И ние като общество имаме много, много така забележки.
бихме могли, даже аз ще се радвам, кметовете да подадат заявки и за до година ще заложим наистина от тези кофи, които преработват растителни отпадък и го правят на тор, който може да се използва в сами имот. В много населени места такива кофи се взимат и те наистина преработват този растителен отпадък. По селата има изключително много растителен отпадък. Дали ще си изрежеш лозите, овошките или доматите, наистина е така. И ние сме заложили в нашата програма, във всяко населено място, на входа и изхода да има тези 4 кубиковите контейнери. Сега залагаме да купим и специален камион, който да вози. Когато актуализирахме план сметката за чистотата, ние имахме точно това предвид. Не може от една селска къща, без значение кое е селото, да плащаш между 1 и 28 за годината за чистота. И когато ги дигнахме 300% на 5,40, голем война стана. Моето уважение. Това няма дори 50 стотинки на месец. И вие поставяте наистина много важен въпрос. И когато обществото и вие като граждани казвате, кмета е лош, защото той не дига данъците, дига ни това, така стоят нещата. Няма как да стане иначе. Но аз се радвам, че Видин и селата лека по лека започват да приличат на нещо. Вчера обсъждахме кучетата. Чуда се сега как да озаптим и това, когато се роди едно куче, когато роди едно куче, нашите съграждани да не ги изхвърлят тия създания в града и да се чудим после какво да правим. Може да се въведе много сериозна система и ние правим всичко възможно през инспектората, първо да спреме замърсяването на землищата на населените места със строителен и всекъв отпадък. И съм се разпоредил драстични глоби да налагат, който го фанат. На първо место строителния бранш, строителните фирми и след това самите граждани. Има начини, контейнери, въвели сме това нещо, лека по лека ще го вкараме. Така че всички тия въпроси, които ви поставяте, ние мислиме по тях и наистина взимаме мерки, но за съжаление не мога да стане с един бюджет от за капиталови, примерно около 2 милиона, дори няма и толкова. Ако ни го беха качили на 4, примерно, двойно, можехме да направим чудеса. Нещо повече. Виновен ли е кметът, че строителните фирми, които са поели обекти по селата, ние ги гоним. Аз направих комисия за така наречен инвеститорски контрол с инспектората вътре, за да ходим да гледаме какви ги вършат. Пак стигаме до това наше българско съзнание. Но не сме се събрали за това, нали? Всички тия въпроси, които ви поставят, са изключително важни. Аз смятам, че лека по лека ние влизаме в желанието на хората и в това да се случат добри практики, защото години наред говорим за тия два прослути тротуара Бътова и Симеоново. Пак ще кажа, въпрос на време беше някой да пострада там. Слава Богу, че за сам не. Заложили сме ги. С вашия кмет на Буковец, понеже е тук, доста си говорим по темите. На мен ми е наудобно и от наши съграждани, с които съм приятел от това село, да ме среща, вика, да бе, няма ли да направим това, няма ли онова. Наистина изпитвам на удобство. Ама просто всичко е въпрос на финансовата рамка, когато ни спуска държавата и това, което ние можем да си събереме. Защото когато актуализирахме данъчната тежест за движимото и недвижимо имущество, отново огромен вой. Няма как. Разберете го. Всичко е свързано. Трябва по някакъв начин да вървиме с крак с всичко, което се случва като икономика около нас. Затова се надявам тая година съда да се произнесе по това дали е правилно или не. Общинският съвет, което е гласувал като данъчни ставки,
пак ще кажа, те въобще не представляват някаква финансова тежест за хората, защото същите наши съграждани дневно, ако пушат, харчат до 10 лева за цигари. А за данък смет не искат да платят, примерно, ако живеят в околните села, едни 5 лева. За годината говоря. За годината. Същото е с данъка за движимото и недвижимо имущество. Същия въй нашите съграждани надават, когато въвеждаме синята зона след 8 години болтаяне и приказки. Е, питам ви, откъде да дойдат парите в общината? Те могат да дойдат от този собствен приход, който ни организираме като общество да се случи. И второто е, дай Боже, независимо от войната, от COVID ситуацията, индустриална зона Видин да се случи и ние наистина да имаме инвеститори. Имаме разговори с такива, но и последният германец, който се видях преди 2 седмици, каза, като свърши войната, идваме. Не знам кое ще стане това. Тоест опитвам се да ви казвам, че без ние като общество да се организираме и да поставим поне правилно нещата, няма да се получат добри практики. Винаги ще има някой недоволен. Ако ще се доволни в Буковец, в Слана Бара няма да са баш много доволни. В Капитановци, слава на Бога, много добро село с много добра инфраструктура, както и в Кошава, като го питам кмета, Ники, той вика, тук аз нищо не искам, всичко е окей, той се справя. Но наистина инфраструктурата в някои села, които са на пъта на междуселищен път, както е Буковец, много дупки. Ние сме говорили много пъти по темата Буковец, Слана Бара, Бела Рада, особено новоселци, и смятам, че ще сложим началото на промяната. Други въпроси имате ли, или времето напредне и да приключваме? Слушам ви, госпожо. Вие питате за детска градина Васил Левски, филиал на Детелина. Вчера след заседанието на Общинския съвет се събра постоянната комисия по образование и разгледахме оптимизацията в детските градини. Там бяха направени няколко предложения за закриване на филиали. Имаме протокол от вчерашната среща. Вчера съм запознала с директорките на детските градини с нашето предложение, но още в момент на предложение. Ако има реформа в образованието на детските градини, то ще бъде за учебната 22-23 календарна година. Вие имате дете в тази детска градина? Вашите внуци могат да изберат на разстояние зад второ основно училище, има детска градина Здравец. В обратна посока има детска градина Поп Николов, първа детска градина. От другата страна има детска градина Славейче. Така че детските градини в град Видин са доста на брой. Оптимизация в образованието на детските градини не е правено, а в рамките на 4 години ние сляхме две училища, две средни училища. Колегите знаят, училище Христо Ботев и отец Паиси. Така че не може да правим оптимизация в училищата, а детските градини да останат толкова на брой и посещаемостта да е под минимума. Говориме за средносписъчния състав и за посещаемостта, не за записаните деца, а за посещаемостта. Всяка детска градина се издържа на базата на посещаемостта. Вие след като децата ви ходят там, знаете ли, че там няма канализация за мръсната вода? И че детската градина е на септични ями в 21 век? Поинтересувайте се.
да се организираме към приключване. Ако искате, мога да зададете и писмени въпросите си до влизането в Общинския съвет на бюджета. Ще се опитаме тия неща да ги дискутираме отново в комисиите и преди приемането на бюджета да вземем всички мерки, които поставяте на дневен ред. Господин Скочев, вие искате да кажете. Исках да кажа, че така по мое мнение и мнението на много голяма част от жителите на община Видин са доволни от почистването, от подрязването, от косене, от всичко. Специално аз за Дунавци няма да се оплаквам. Това, което вие казахте, малко неправилно сте изчислили, че 50 стотинки е на месец, при мен е около 1,20 на месец излиза почистване на разборите. Сега подробно го казвам, да. Значи за мен е неоправдано. Едни от сутрин, някой вечер, а други постоянно слушат, гледат и четат Медиа Северозапад. Защото ние сме провокативни, скандални, но и справедливи. Защото ние сме истински и ви представяме новините такива,